Добър ден, имам пратка. С почивка сме. 2:05 е. Пише, че почивката е до 2. Работих до 1:10, ще почивам до 2:10. Добър ден пак. Имам пратка. Име. Веселка Петрова. Няма ви в системата, няма как да ви дам пратката, не фигурирате. Аз съм тук. Виждам, че сте тук, госпожо. Естествено, че сте тук. Само, че ви няма в системата. Щом ви няма в системата, значи ви няма. Вие не фигурирате, не съществувате. Не мога да ви помогна. Дайте лична карта. Че това изобщо не прилича на вас, бе. Това е тази снимка. Това не сте вие. Как да не съм аз? Аз съм. Добре, какво да направя, за да си взема пратката? Отиваш в НАП и подаваш декларация 20 за нова самоличност, дават ти удостоверение с печат и подпис и с него плащаш държавна такса 3,37. С касовата бележка и удостоверението отиваш в районното по адрес и подаваш нова декларация за нова лична карта. Ако те одобрят, снимат и след един месец я взимаш, системата се обновява на 10 октомври, чакаш да стане 10 октомври, да видиш дали си добавена там, молиш се да фигурираш, защото може и да не, и с новата лична карта идваш да си вземеш пратката, отварям системата и ако си там ти я давам, ако не си отиваш без пратка. Каква е пратката? Кейс. Какво? Кълъв за телефон. Госпожо, кълъв има и на пазара. Веске! Служи по 1, 3 в 1, че тук ми писна от тия, не съществуват, само ме нервират. Затваряме! Кой ме гледате?